За Джони, син на краля на сърфистите, промяната е най-голямото предизвикателство. Да замени Хаваите с Колорадо означава само едно – да превърне сноуборда в сърф сред вълни от сняг. Бъдете с Брендан Бейкър в Джони Цунами на 14 декември в рубриката Дисни от 12 часа и 45 минути по канал 1. Те са млади и са талантливи. Те могат да пеят. Те са откритията на Хит-1. Десислава Георгиева, Георги Вангелов, Ренета Цонева, група Индиго Кламер, Весела Желева. Бъдещите звезди на България на 14 декември от 14 часа и 20 минути само по канал 1.